Тело, брат, ей. Кой ли е виновен, че животът е такъв? Аз ли обидих него или той мен е пръв? Мил ли съм, груб ли съм или какъв? Реалността ли е такава или филма е такъв? Добре, ти искаш да е с нас, да сме събудени. Исках да сме просто като двама влюбени. Исках да успеем да изкараме до края. Исках аз и ти да бъдем като в рая. Аз помня, онази нощ беше прекрасна. Помня, че нещо между мен и тебе просто пасна. Но както искрата се запали, така и угасна. Съдбата се изказа и беше ясна. Сега кажи ми, кой е виновен, че живота е такъв? Аз ли обидих него или той мен е пръв? Аз ли обидих него или той мен е пръв? Кажи ми, кой е виновен? Кажи ми, кой?